Здравейте хора, аз съм Panda Gaming BG и както виждате днес играем Minecraft Pocket Edition. Да, искам да ви кажа просто. Да покажете това. Сега много хора ще ми питат за какво го направих. Направих го, защото е бъгнат света. Апдейтних с Minecraft на Alpha Build 5. И познайте, света не бъгна, нали, Minecraft. И сега ще създадем нов, ще почна от начало, всичко от начало, оп, така. Ще го кръстим друг, да го кръстим YouTube сервер, не, да, също. Сезон първи. Сега нека да бъде Village. Ще го напишем с малко, ще напишем пауза. Ще знам. Така, ще го напишем. Create one world. Аз снимам. Да. Окей. Хайде, креатвай се, Майнкрафт че. Хайде де. Ирвиш ме. И то много. Аре. Хора, ще се върнем като заради. Окей, хора, заради и както виждате сме в село. Много яко. И до нас има пустиня. А дали има пирамида от новите обити? Тук може да намерим пирамида. Ей там. Сега нека да видим дали има ковачници. Няма козлета, обаче това е лошото. О, ковачница, добре. Какво ще има вътре? Какво ще има вътре? Нека да бе изненада. Това е така. О, имаме 5 хляба, 1 чест, 5 айрон года. Това е ингота, да. Колко? 1 ингот и обсидиан и честът. Нека видим другото село да няма ковашница. Ох, много лаги бе. Да, хората, искам да ви покажа, това вече ми е официалният скин. Отзад си имаме П. Ето така. И отпред изглежда, изглежда ето така. Ми е много макеф, лично. И да, така. Здравей. Приятел. Какво правиш? Още една клашница. Не, ето и клашницата. Тантаран. Взехме, почти фул айрон сме, дами и господа. Кирка, ще взема брадва. Да си направим брадва, но ни трябва тръгна. И тя ще изчупа вълната за леково. Още вълна има ли? О, пъмпкин. Как ти готиния сид? Мега готиния е просто. Тук има тупка някаква.
Имаме храна. Нека я оперем. Не ми пусна сит ли? Пусна. Това е да. Сит. Сякаш бъгва на мен ми рол пака мъкът. От време на време. Нямам храна себе си. Къде? Тут има овци. И нека да тръгнем дърво. Не човек. Чакай. Това там пак си кажеш, нали? Това там е... Там е квашница, бе. Иди. Не. Ти мислиш, че има някаква различна къща, защото... Ще тръгна да чупа ето това дръвче.